Добър вечер, уважаеми зрители! Това е гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любенов и вие гледате извънредното издание, провокирани от случващото се тези дни с малките кабелни телевизии в България. Цялата страна е хвърлена в потрес, как силовите структури на тази страна са хвърлени срещу малките кабелни оператори и всички си задаваме въпроса, малките кабелни оператори ли са най-големите престъпници в тази страна. ГДБОП беше ангажирана с тежката артилерия на тази страна да удари малките кабелни оператори и тази вечер акцент в това предаване ще бъде именно това. Ще засегнем тази тема. Това ли е най-големия проблем в тази страна? Кабелните оператори, малките, местните кабелни оператори, които са ощетили големите играчи с 10 милиона лева, поне така, с такава информация, излезе главната прокуратура в тази страна. И главната прокуратура ни обяснява как малките играчи в тази страна, кабелни оператори, са ощетили големите играчи с 10 милиона лева. Другия въпрос си задаваме и тук, и в социалните мрежи, и в цялата страна. Къде изтичат милиардите левове в тази страна? Било то от каналите за наркотици, за оръжие и за проституция. Все болни теми, на които отговор през последните 30 години така и не получихме. И оставаме, уважаеми зрители, с горчивото усещане, че главната прокуратура в тази страна, ГДБОП, тежката артилерия на тази държава, се занимава с кръчмарски приказки, с дребните играчи, а големите бандюги в тази страна се шират на свобода. Това е горчивото усещане, с което оставаме с такъв привкус оставаме, уважаеми зрители. Затова акцент в това предаване ще бъде именно това. В началото държа да подчертая, уважаеми зрители, че позицията, която ще изразя аз и колегата Васил Бисерков, който се малко се включи в предаването, изразяваме лична позиция, позиция, която по никакъв начин не ангажира ръководството и собствениците на телевизия БАЦ. Какво ще видите в днешното издание, предаването Гласът на Петрич? Освен, че застегнем тази болна тема, как малките местни кабеларки са най-големите престъпници в тази страна. Знаете, уважаеми зрители, имаше една ювелирна, в кавички, акция на ГДБОП в цялата страна с привидният претекст за ушким защита правата на авторските права на големите играчи. Беше ангажирана ГДБОП с цялата си тежка артилерия и включително и телевизия БАС беше арестувана и вървяха тежки проверки. Това, което със сигурност може да се каже, че телевизия БАЦ и собственица телевизия БАЦ направиха всичко възможно да не възпрепятстват такава проверка, съдействаше по всички възможни правила, разследващите органи да си свършат работата. И доколкото разбрах, не има оплакване от страна на разследващите в това отношение. Нещо предаване по телефон ще включим ексклузивно Валентин Георгиев, който е изпълнителен директор на Национално сдружение на кабелните оператори. Той е организацията, която организира протестите в София вчера, за да по някакъв начин да се чуе и гласът на малките играчи, които се оказаха в тази страна големите престъпници. Гост в предаването ще засегнем и на местна тема Добри Маврико, кмет на село Генерал Тодорово, едно село, което две седмици няма вода, водно бедствие в Генерал Тодоров. Ще засегнем и тази тема. Има ли управници в този град, които да преодолеят това природно бедствие? Природно ли е, битово ли, аз вече не знам как да се израза. Така че ще засегнем и тази тема. Стотици жители на Генерал Тодоров тънат в безводие. И как преодоляват тази криза, тази вече ще чуем в предаването Гласът на Петрич. Освен всичко това, ще видите много хубав репортаж от Истанбул. Уважаеми зрители, защо от Истанбул? Тези дни телевизия БАЦ с известно закъснение отпразнува своята годишнина, нещо хубаво, нещо положително, защото това, което сигурност може да се каже за телевизия БАЦ, уважаеми зрители, че телевизия БАЦ е една от малкото телевизии в тази страна, която преодоля проблемите на прехода, на времето, отстоя на времето, благодарение на вас, редовните зрители на кабелна телевизия БАЦ, които се оказаха през годините и лоялни клиенти. Ще засегнем и тази тема, че ние сме оцеляли благодарение на вас.
петричката общественост и редовните и лоялни клиенти на телевизия БАС, които пак не се подадоха на провокациите през последните дни, но ще сегнем и тази тема. Така че ще видите един изключително хубав репортаж, благодарение на колегата Веселин Симеонов, топ-оператора на телевизия БАС, който си направи усилие да направи и репортаж от Истанбул. И накрая в предаването ще видите, уважаеми зрители, и интервю, което с известно закъснение излъчваме, с отец Борис, един от най-светлите хора, читави хора в този град. Отец Борис, едно ексклузивно интервю, което ще видите в края на предаването. Сега, по традиция на това предаване, започваме с преглед на печата. Така, заглавието в днешния брой на вестник Струма, колегите отразяват случващ от протестите, които бяха вчера пред Министерски съвет, и заглавието на днешния брой на вестник Струма: служители на кабелни телевизии от Югозапада на протест пред Министерски съвет искат да съсипат дребния бизнес и да останат само големите играчи. Тъжна констатация, която правят дребният бизнес. Собственичката на БАЦ, общинската съветничка Добринка Бацанова: ние не сме пирати, плащаме си авторските права, а също сме потърпевши. Под заглавие на вестника. И какво четем там? Служители на кабелни телевизии от Югозапада вчера протестираха през сградата на Министерски съвет срещу действията на ГДБОП, при които бяха обискирани редица офиси на доставчици на интернет и кабелна телевизия, а множество техника бе отнета. Това доведе до финансови загуби за фирмите и остави без интернет цели населени места. Протестът бе организиран от Националното сдружение на кабелните оператори Клуб 2000, което остро осъди извършената на 13 юни спецоперация на ГДБОВ в няколко града на България, в това число Кюстендил, Дупница, Благоевград, Сандански, Петрич, Гоце Делчев, при която иззета не само техника за разпространение на телевизия, а и такава за доставка на интернет. Националното сдружение на кабелните оператори внесе отворено писмо до министър-председателя Бойко Борисов с 10 конкретни искания, като едно от тях е да се предоставят равни условия за бизнес. При операция на ГДБОП беше преустановена работата не само на подозираните в нарушение телевизии, но на абсолютно всички кабелни телевизии, включително и тези, които имат изрядни документи. Беше преустановена работата и на интернета. ГДБОП иззе апаратурата за интернет, въпреки че те не са имали разрешение за това. Това е скандално, защото болници, училища, детски градини и банки останаха без интернет в градове като Гоце Делчев, Сандански, Дупница и други. Бяха прекъснати и телефонни връзки, обясни изпълнителният директор на сдружението Валентин Георгиев, който, между другото, уважаеми зрители, след малко ще го включим на живо от София. Петър Колев, който работи като техник в кабелна телевизия в Гоце Делчев, твърди, че по време на спецоперацията служители на ГДБОП са изпочупили техниката и са рязали кабели без да съобразяват с решението на окръжния съд. Ето какво разказва собственичката на телевизия и общински съветник Добринка Бацанова пред местните медии. Ние сме потърпевши, тъй като не сме пирати и сме си платили авторските права предварително. Това се прави всеки месец. При нас нашата проверка протече цивилизовано. Проверяващите от ГДБОП, НАП и КРС се държаха интелигентно. Оказахме им съдействие. Изеха ни базови станции, приемници, компютри, спряха ни всички канали, интернетът не е спиран. На другия ден ни дадоха разрешително да пуснем каналите около 80 програми. Как? Като техниката е иззета, пита госпожа Бацанова. Наложи се да купувам нова станция, приемници, компютри, които струват хиляди левове. Неприятно е, но какво да се направи? Абонатите не са виновни, че нас ни проверяват. Нямаме нищо против, само че можеха да изпратят специалисти да стоят и да проверят цял месец. А не по този, начин. Ние не сме до кян, днес ни затварят, утре отваряме. Цялото напрежение рикошира върху нас. Ежедневно се извиняваме на абонатите, които идват да си плащат, и ние ги връщаме, защото сме без компютър и не можем да им вземем парите.
споделя пред местната преса Добринка Бацанова. Благодаря ви, колеги. Благодаря ви, колеги, с Добринка Бацанова, с категорична позиция. Тук, уважаеми зрители, няколко дни се извиняваме без вина на нашите редовни клиенти за това, че спряха проверката. Докато вървеше проверката, спряха кабелна телевизия БАЦ да върви. Имаше новини, спряха новините, спряха и предаването гласът на Петрич, за да не се чуе гласа на истината. Истина такава, че тези проверки можеха да протекат без да се спира кабелна телевизия БАЦ и да си върви производствения процес. Но това може да се случи само в една бананова държава. Това може да се случи, да, и се случва в една държава, която има претенцията да е европейска и да се спазват всички законови изисквания. Но какво да правим, уважаеми зрители? Ние не сме в позицията да заставаме срещу държавата. Това не ни е целта. Напротив, пак подчертавам, уважаеми зрители, направихме всичко възможно да протече нормално тази проверка. Защо обаче беше необходимо да се спре кабелна телевизия БАЦ? И до днешен нямаме отговор. Между другото, уважаеми зрители, за новините на телевизия БАЦ през седмицата търсихме шефа на киберпрестъпността в ГДБОП с ексклузивен коментар. Отговорът беше, наяво Колев, ако не се лъжи името му, че трябва да искаме разрешение от прес-центъра на МВР. Нищо, че в същото време наляво и надясно раздаваше интервюта за националните медии. Но какво да правим? Такава е позицията на малките телевизии. Нас не ни зачитат. Това е истината, уважаеми зрители. За пореден път се извинявам на всички абонати на кабелна телевизия БАЦ за това, че спряха без наше разрешение, без никой да ни пита имаме ли право, нямаме ли право. Това е положението. ГДБОП си позволи от силата на това, че са най-силните и най-мощните да спрат местната кабелна телевизия. Пак подчертавам, извинявам се на всички наши редовни абонати и тук е уместно да благодаря от името на собственица телевизия БАЦ, че всички абонати не се подадоха на провокациите и останаха лоялни клиенти на кабелна телевизия БАЦ, въпреки за това, че за известно време, в рамките на два дена, им причинихме неудобство, но пак подчертавам, не по наша вина. Караме по реда на предаването. Друго интересно заглавие от днешния брой на Вестник Сега, като полезна илюстрация за това, че не са окей нещата в тази страна. Държавата изненадващо поема нов дълг от 400 милиона лева, заглавие на Вестник Сега. Мълчанието на финансово министерство поради спекулации каква е целта на операцията. И четеме под заглавието. На фона на свръхизлишък от близо 3 милиарда лева в държавната хазна към края на май тази година правителството реши да имитира дълг за 400 милиона лева, пак подчертавам, при 3 милиарда лева излишък. Финансовото министерство вчера предложи на вътрешния пазар държавни ценни книжа в два акциона, които не са включени в акционния календар. Това не се бе случвало от година и половина насам, когато Финансово министерство направи опит да пласира 25 годишни държавни дългови книжа за 100 милиона лева. Търгът тогава се провали, след като поръчките бяха отхвърлени заради поискана по-висока от предлаганите 2% доходност. И тъй нататък и нататък, няма нужда да коментираме надълго и широко заглавието, само ще подчертаем, уважаеми зрители, благодаря ви, колеги, държавата изненадващо поема нов дълг от 400 милиона лева. Благодаря ви, колеги. Логично е, веднага си задаваме въпроса, кой ще плати този дълг на държавата, който тя, нали, много голямата работа е тези, които ни управляват, приемат дълг нов 400 милиона лева, който държавата го поема, но нали следваща кой ще го плати този дълг? Това ще го платиме всички нас, всички вие и ние ще го платиме с данъците, с осигуровките си, с всичките му мурафети. Много е лесно, уважаеми зрители, да поемаш дългове, които всички ние ще платиме. Това е все едно, уважаеми зрители, моя милост, да си купи вила, апартамент за 300-400 хиляди евро, който естествено аз с мизерната си заплата няма как да плата и да кажа на народа, уважаеми зрители, ето ви платете този дълг. Нищо, аз ще живея на шики-рики на палат за 300-400 хиляди евро и после баба Пен от Петричко и от Сандански и така нататък ще ви кажа, ето ви чека от 300-400 хиляди евро, платете само с Рафа на Радко. Ето това се случва в момента, уважаеми зрители.
Държавата поема 400 милиона лева дълг, който всеки един от нас ще платим. И в същото време ни се обяснява, уважаеми зрители, как кадърни управници ни управляват. 3 милиарда излишък, обаче държавата поема 400 милиона лева дълг, който всеки един от нас ще плати. Това в момента се случва и ни се обяснява как ни управляват кадърни управници в тази страна и как един вид са ни цъфнали на лъмите. Да, оказва се обаче, не са ни цъфнали на лъмите, след като държавата поема нов дълг от 400 милиона лева, дълг, който всеки един от нас ще плати. Но също време ни се обяснява как държавата е цъфнала, вързала 3 милиарда излишък, големи заплати, растат заплати на сестри, на лекари, на проститутки и така нататък. Ограничени сме каналите с проституция, оръжие, наркотици. Вече през държавата, през митниците не минават канали за милиарди левове и т.н. и т.н. И приключваме преглед на печата с едно друго пократително заглавие от ТОП преса. Има интервю с народния представител Георги Динев. Ексклюзивно е, всичко е ексклюзивно в този град. Пред тоя преса няма как да бъда доволен от евроизбори 2019, но това е реалността. Жалва се Георги Динев и това е нормално. Благодаря ви, колеги. Нормално е да се жалва, защото ГЕРБ тук, не само тук, и в цялата... Благодаря ви, колеги. ГЕРБ очакваха бомбастична разлика между ГЕРБ и БСП. Да, да има, разликата е минимална от 3-4%. И сега това, което е шокиращо, е, че ГЕРБ ще получат още по-голям шамар на местни избори, защото, знаете, преди 4 години цялата карта, 90% от кметовете бяха на ГЕРБ. И сега картата, половината ще почервене и това ще бъде още по-голям шамар за ГЕРБ. Но тази тема ще маркирам на следващия издание предаването гласът на Петрич. Приключваме с прегледа на печата. И сега след малко ще включим ексклюзивно от София организатора на протестите на малките кабеларки и те се жалват, защото това, което се случи, е удар по малките кабелни телевизии, за да се настанат големите играчи. Но това след малко. Преди това страхотно изпълнение на Андрея Рио, един от най-големите цигулари, живи цигулари на нашето време, заедно с най-големият частен оркестър на класическа музика, изпълнява тук в Петрич, в миналата година в зала Арена Армеец, Моя страна, моя България. Насладете се на това страхотно изпълнение в София, след което се връщаме тук в студиото с колегата Васил Бесерков, ще засегнем тази болна тема на Петрич. Ексклюзивно от София, Валентин Георгиев, организатор на протеста вчера пред Министерски съвет. Добър вечер, чувате ли ни? Добър вечер. Така. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Така, искаме да маркираме важна тема за местните кабелни телевизии. Вие вчера, вашата организация организира протест пред Министерски съвет в защита на малките кабелни оператори. Да, така беше. Аз съм изпълнителен директор
на Национално сдружение на кабелни оператори Клуб 2000. Нашето сдружение обединява над 20 предприятия на територията на страната, които предоставят услугата платена телевизия и интернет. И това са предимно малки и средни, не, а изключително малки и средни кабелни оператори. Вчерашният протест беше организиран във връзка с проведената проверка, акция на 13 юни от ГДБОП в Югозападна България. Беше извършена проверка на няколко кабелни оператора, включително и в Кърджали, Хасково, Бургас, които са наши членове. Разбира се, ГДБОП има право да извършва такава проверка за пресичане на кражбата на интелектуална собственост, казано с думи прости, за излъчването на телевизионни програми, за които дадени кабелни оператори може би нямат права. Нямат подписани договори. Проблема е не в извършената проверка, а в самия начин на извършването на проверката. Ние протестирахме именно срещу начина на извършване на проверка. Според нас би трябвало да се установи излъчване на такава програма, която не притежава съответно оператора авторски права за нея. Да се изземе апаратурата, която осигурява излъчването на такава програма, да се направи съответния протокол и натам по установения ред да се търси наказателна отговорност. Вместо той обаче, ГДБОП иззема всичката телевизионна апаратура в проверяваните оператори, при което прекратява тотално дейността на кабелният оператор. Включително за телевизионни права, телевизионни програми, които имат съответните права и подписани съответните договори. Не стига той, но се изземва и апаратура, която осигурява интернет. Големи градове в Югозападна България, средно големи, разбира се, като Сандански, Петрич, Благоевград, остават до голяма степен без интернет. Нарушава се дейността на банки, банкомати, училища, болници. Нарушава се номерационния план за телефония. Маса хора остават без телефонни връзки, включително с 112. Нарушава се архива на IP-активността. Тоест, това е кой по какъв начин използва интернет. Това е информация, която се събира задължително от кабелните оператори за националната сигурност. Прозвуча твърдението, че някои кабелни оператори съзнателно сами са спряли интернета, за да създават настроения срещу службите. Нито един кабелен оператор никога сам няма да преустанови предоставената от него платена услуга, най-малкото заради това, че по този начин той се самоубива. Клиентите му веднага ще го напуснат. При той положение бяха нарушени правата на маса граждани и принципи в едно съвременно общество. Още повече, че бяха спряни и три телевизии. А журналистите на телевизия Запад в Дупница не бяха допуснати до работните си места. Вчерашният протест внесе в Министерския съвет открито писмо до премиера. В това открито писмо бяха вижданията на нашето сдружение на малки и средни кабелни оператори за достигане на равнопоставеност между малките оператори, малките кабелни оператори и големите телекоми. В какво искаме да бъде постигната тази равнопоставеност? Преди всичко в цените, на които телевизиите предоставят програмите си на телекомите и малките кабелни оператори. На големите телекоми
програмите се предоставят с огромни отстъпки за брой абонати, което въобще не се отнася за малките кабелни оператори. По този начин малките кабелни оператори плащат на един абонат значително по-висока цена, отколкото големите телекомуникационни компании, като Булсатком, Виваком, А1. Това изкривява пазара и изключително много затруднява дейността на малките кабелни оператори. Не искам да говоря за изискванията за пакетиране. Ако не купиш, не знам коя си програма от нова телевизия, няма да получиш и основната програма, и пък ще я получиш на такава цена, която обезмисля такова заплащане. Втория начин за рекет върху малките оператори, това е определянето от съответно телевизиите на броя на техните абонати. По-рано по неизвестно какъв начин, а сега вече след началото на тази година, по-точно на 29 януари в Шератон, организацията ТеРаПро, в която членуват големите телекоми, представи едно социологическо проучване, което определя броя на абонати на повечето кабелни, малки и средни кабелни оператори. Бих искал да кажа, че ние много заявихме, че това изследване е изключително неточно. Направено без да се спазват някои принципи. Само един пример. Една баба на село, като я попиташ ти каква телевизия гледаш, баба, кабелна ли е, тя казва ми да, разбира се, защото според нея в телевизора влиза кабела, а не водопроводна тръба. Ама няма значение дали е цифрова телевизия на А1, няма значение дали е сателитна телевизия на Viva.com или на Булсатком. За нея това е кабелна телевизия, също на което то се получава изключително неточно. Това проучване, в него има куриози, в него има оператори, които от 5 години не предоставят телевизия, но са класирани някъде напред в челните места. В момента телевизиите размахват това изследване като флаг и изнудват малките и средни кабелни оператори. Ето това е твоя брой абонати. По принцип не би трябвало едно социологическо проучване да се използва за взимане на управленски решения. Но, за съжаление, в момента имаме точно обратния случай. Бих искал да кажа още нещо. Акцията беше проведена на 13 юни. На 14 юни в Държавен вестник беше публикуван ЗИД на ЗАПС, т.е. Закона за изменение и допълнение на Закона за авторското право и сродните му права. В този закон е описан начина за извършване на проверка с дистанционен при това мониторинг, връщане на наказателни постановления и осъществяване на контрола върху авторските права на излъчваните програми. Бих искал да се надявам за напред проверките да се използват и свършват в съответствие с този закон, а не с изземване на всичка на наличната апаратура и тотално преустановяване на дейността на дадените кабелни оператори. Мисля, че бях достатъчно изчерпателен, но ако имате въпроси към мен, оставам на ваше разположение. Не, благодаря ви, бяхте достатъчно изчерпателен. Извода какъв е, че е направен държавен рекет? Извода е, че по един или друг начин в момента в практиката се осъществява рекет върху малките и средни кабелни оператори, който се изразява в създаването на неравнопоставени условия с големите телекомуникационни оператори. Да, благодаря ви за този ексклюзивен коментар. Хубав вечер ви желая. Всичко добро на Петрич и на неговите жители. Да, благодаря ви.
Няма повече какво да се каже. Това е човек, който много добре е запознат с материята. Разбрахме, държавен рекет. Това е положение, това може да случи само в една бананова държава. Казвам добър вечер на кмета на генерал Тодоров, господин Мавриков, добър вечер. Благодаря ви, че приехте поканата. Вие трябваше минат седмица да гостувате, но заради, образно казано, държавния рекет, не можахте да и го отложихме за днеска. Казвам добър вечер и на колегата Васил Бисерков. Ние ще застегнем тази вечер и болната тема за безводието във вашето село. Решихте ли го този проблем? Седмица по-късно, още ли битува този проблем? Ще засегнем тази тема. Добър вечер, колега Бисерков. Добър вечер, колега Любенов. Аз приех поканата да участвам в предаването тази вечер поради две причини. Първо, искам да се извиня за създаденото неудобство, за липсата на кабелен сигнал за телевизия от два дни, не повече. Ние като колектив съществуваме вече 25 години като телевизия. Предлагаме на нашите зрители възможно най-доброто, което излиза на телевизионният пазар. Правили сме всичко възможно да дадем качествен сигнал, пълна информация. Получавали сме и разбиране от страна на нашите зрители и клиенти, разбира се. В този случай обаче и господин Мавриков, ще му задам след малко въпроса, как реагираха пък неговите жители на генерал Тодоров относно липсата на сигнал. Защото в край на краищата сега в случая обвиняват нас. А заедно с тебе бяхме и целият колектив на телевизия БАЦ, потърпевши върху целият този удар, който беше нанесен върху нас. Само върху да подчертаваме, че той не е удар върху телевизия БАЦ, това е удар върху всички малки кабелни оператори. Това се чува от изказването на господин Георгиев, изпълнителният директор на Сдружението на кабелните оператори. Въпросът е друг. Аз искам да питам зрителите. Уважаеми зрители, вие имате ли нужда от телевизия БАЦ? Е, това е интересното да знаем. Защото в случая, срещайки ни в града, показвайки ни вашето отношение към нас и подкрепяйки ни, точно тук ние преценяваме кои са нашите приятели. Хората, които ни разбират. Защото в случая ние нямаме абсолютно никаква вина за липсата на сигнал от два дни. Господин Мавриков, кажете как реагираха вашите хора там в село генерал Тодоров? Първо, добър вечер на вас и на зрителите на кабелна телевизия БАЦ. Щастлив съм, че съм в предаването след събитията. Първо трябваше да бъде. Вие сте свидетел, че аз бях тежка свидетел, на ГДБО беше тук. Аз бях свидетел директно в 8 часа, когато дойдох и беше пълно събитие. Така, т.е. не си ги измисляме тия работи. Нещо, което ме впечатлило страшно много, защото ние живеем в една свободна и демократична държава и такива събития са нещо невероятно и силно стресиращо. Аз не знам вие как като екип преодолявате този стрес, но вие сте професионалисти и ще се справите с ситуацията. Какво се случваше обаче в село генерал Тодоров, ако речеме, че това е една извадка от община Петрич? Большинството от селото са абонати на кабелна телевизия, бац, на мен телефона ми прегря, стана червен. Знаете, защо нямаме телевизия? Обади се веднага, ние нямаме новини, ние нямаме. Аз мисля, че това е едно посегателство върху свободното слово и върху възможността хората да са информирани в днешно време. Не са малко наболелите въпроси. Не знам, не съм запознат. Оказва се, че след като вече телевизията е факт и работи и надявам се с още по-силна пара, че това е едно недоглеждане, че това е едно, не знам как да се изразя в точния момент. Но травмата, която оставиха върху хората и върху вас, няма да се забрави така лесно. И още повече, което ме впечатли, въпросите, които получавах на другата сутрин, защо веднага се появи рекламата елате при нас. Ние даваме на преференцна цена, услуга. Да, оставаме с горчивото усещане, че тази ювелирна в кавички акция е режисирана, планирана. Много бързо. На другия ден веднага оферти от големи така. Сега ще там натиска едно копче и казва, ето елате при нас. Ние сме готови да ви поемем като клиенти. Само че аз ще добавя тук нещо друго, което е важно да се знае. Ще дадем думата и на зрителите. Уважаеми зрители, взимайте участие в предаването. Изказвайте мненията си. Много ви моля, защото това е важно за нас и за вас, разбира се. Ще кажа следното. Използвайки този момент, непристойно разнасяха брошурки по селата.
и приканваха хората, станете наши абонати. Само че с много ситни букви отдолу пише, станете наши абонати, ама за 2 години. И никой не подсигурява, никой не може да ти каже точната сума, която ще платиш за получените услуги, колко канала ще гледаш. Пише там, че ще гледат HBO и така нататък и така нататък. Но HBO не е. Богатството на канал БАЦ е новините, местните новини, случващите се неща в нашата община. И предавания. Проблемите и предаванията, които правим с усилията и с помощта, разбира се. Вие, господин Маврико, сте един изключително приятен човек. Не ви правя четки сега, защото сте тук в студиото, но просто с вас винаги сме намирали общ език. Намирали сме начина така, че да поставим проблемите, че и вълкът си ягнето цяло. Като в случая сега, случаят с водата. Значи, тук целта, сигурен съм, че тук целта не е да се атакува шефа на ВИК. Не. Нито кмет, нито управата. Въпросът е, че този проблем го има. Има ли го този проблем? Трябва ли да се отстрани? Дайте да го отстраним. Е, това е. И това е ролята на телевизия БАЦ. Да бием камбаната тогава, когато има проблем. Тогава, когато някой е изпаднал в беда. Тогава, когато някой има нужда от нас. Е, това е нашата роля. Иначе съм благодарен на хората, които вече 2 дни ме срещат в града и ми казват, айде вечето, възрастни жени, айде вечето, пуснете, че без новините сме абсолютно не интересно. Те не има какво да гледат. Колега Бисерков, ти си свидетел, десетки обаждания в редакцията на телевизия БАЦ. Хората казват, подкрепяме ви, ние сме зад вас. Това е нашия живот. Кабелна телевизия, защото вие през годините сте отразявали 25 години. Да, на нашите деца, внуци. Вие сте нашия живот. Кабелна телевизия. Ние заедно с вас израснахме, нашите деца се изучиха. Гледаме вашите вече внуци. Така, тук ми звънят на телефона да дадем един зрител в ефир. Добър вечер, в ефир сте. Заповядайте. Ало, добър вечер. Добър вечер. Сега, първо, аз съм зрител на телевизия БАЦ много давно. Повече от 17 години. Казвам се Добрина Иванова. Не мога да говоря като човека, който се включи преди малко във вашето предаване, защото той е навътре в нещата. Аз искам да кажа няколко думи като обикновен зрител на телевизия БАЦ. Първо, за да съществува тази телевизия 25 години, това не е случайно. Това се дължи на много труд, на много упорити усилия колективни и най-вече на собствениците на телевизията, които полагат може би някакви усилия, за да се задържат толкова години на пазара. Сега да си го кажем както си е. На второ място ми кажете, кой от цифровите абонати на телевизии, като бяха споменати А1, Viva.com и така нататък, гледа за 14 лева на 5 телевизора у дома? Няма такъв. Единствено и само телевизия БАЦ предоставя тази възможност на своите зрители на повече от един телевизор да гледат. Защото знаем, че повечето домакинства са с 23 телевизора. Следващото нещо искам да кажа. Защо всички плюят телевизия БАЦ? Сега, когато тази телевизия има нужда от подкрепата на всички нас, нейните зрители. Значи, аплодирахме ги, когато решаваха нашите проблеми, а сега ги плюем, защото 3 дни нямаме телевизия. Не съм съгласна с това. Защо никой не взима отношения за ромските набези, за боевете, които правят, за това, че трошат и чупат паметниците в гробищния парк и така нататък? Или защото те имат подкрепата, може би, на общината или на някой друг. А взимат отношение за това, че заради някой нямаше известно време телевизия БАЦ. Тук нещата се разминават, но всеки спрямо неговата гледна точка. Аз изразявам моето мнение като обикновен зрител. Специални поздрави на собствениците на телевизия БАЦ. Специални поздрави на целия екип, че удържаха на този напън. И специални пожелания за дълголетие, здраве и да продължавате да решавате нашите проблеми. И нека хората да не забравят, че рано или късно се опира до телевизията, защото това е телевизията на нашия регион. Телевизията, която показва това, което се случва в Петрич. Телевизията, която е до своите абонати и до техните проблеми и неприятности. Не само когато няма вода в дадено село, а във всеки един момент. Господин Бисерков, вие на колко адреса сте били и на колко обаждания сте отговорили? Господин Любенов, и за вас на колко места бяхте? На всеко едно място, на което са ви повикали. И съм сигурна, че така ще бъде занапред. Вие сте професионалисти, продължавайте и трябва да ви кажа, че с възможностите, които имате, правите много повече, отколкото националните телевизии. Едни новини имат, нищо повече.
Важно е, че има новини и че местни предавания. Моите аплодисменти за вас, подкрепяме ви и всеки, който си мисли, че може без телевизия БАЦ, е голяма грешка. А това, че 2 или 3 дни не е имало канали, които даже никой не ги гледа от рода на HBO. Кой гледа HBO? Аз не мисля, че и 5% от зрителската аудитория не гледат HBO. Но нека е, всеки зрител си има право на мнение. Аз си мисля, че трябва в такъв момент да застанем до вас и аз съм плътно до вас. Поздравявам ви и ви пожелавам да дързаете смело напред, не слушайте кой какво злорадства, защото те просто ви завиждат, тъй като не може да достигнат вашето ниво. Да сте живи и здрави и много късмет и успех от мене. Аз благодаря за хубавите думи, но истината е, че повечето хора ни подкрепят колега Бисерков. Тук имаше десетки обажания в редакцията на телевизия БАЦ. Сега, как се казва, всеко стадо има мърши, има и недоволни хора. Как 2 дена нямало интернет или кабел на телевизия. Ама те само, ако държавата, трябва да се съмняваме. Тя държавата, нали така? Сега държавата пред закриване, те говорят, че 2 дена не са имали кабел на телевизия. Това ли е, господин Мавриков, това ли е проблема на тази държава, че 2 дена не са имали кабел на телевизия? Знаете ли, времето отминава бързо, епохата е много динамична, а ние все още живеем в един свят от преди 30-40 години с много статично управление, с много слаби решения в отделни насоки. Трябва да се демонизира управлението на държавата, икономиката и нашия живот. Процесите не търпат отлагане. Зрители на кабелна телевизия БАЦ от вашето село се обадиха да кажат, при нас няма вода, дайте да дигнем шум. Защо не се обадиха на BTV или на Нова телевизия или на БНТ, големите играчи, които отразяват... Само отразяват, не помагат. Нека да си го кажем, уважаеми зрители, БНТ или националните медии, кога се сещат за Петрич, когато има задръстване на кулата или когато има акция на ГДБОП. Обаче за безводието в генерал Тодор дошъл ли е БНТ или Нова или БТВ? Нека да се окажем, господин Мавриков. В тази посока ще помогна още малко, тъй както ми се налага много често да пътувам в чужбина. И трябва да ви кажа, че в една Централна Европа много малко и много редко се споменават проблемите на България, на Румъния или на хората от региона. Всичко набляга единствено и само на регионалните новини. Проблемите на хората, които обитават градовете, селата, паланките. Какви са местните проблеми и начина за тяхното бързо решаване? Ние сме се вживяли в ролята на един световен лидер. Интересуваме се от проблемите в щата Нью-Джерси и така нататък. Къде няма проблеми? Нема, нашите проблеми са по-малки и търпат отлагане. Трябва да се преосмисли тази политика, така че нещата, пак ви казваме, търпат отлагане. Бъдещето на България е заложено на карта. Кажете, вашето село, решихте ли проблема с безводие? Нали 10 дена нямахте вода? Това е друга простотия. 10 дена. Да държиш в тия големите жеги хората без вода. Интересно и не знам, защо аз останах чуден от изказването на управителя на ВИК, господин Христов, защото знам от старите хора, че който се заиграва с хляба и с водата, рано или късно плаща за това. И в този ред на мисли искам да кажа нещо много важно. 2012 година, когато аз стъпих в длъжност, проблема беше решен трайно. И тогава мен не беше срам да питам колегите как се управляват водните процеси. Всичко това не беше срам да отивам всеки ден до управителя на тогашния ВИК Огнян Девиджиев. Така че ако те имат някакви проблеми с управлението и някакви неясноти и непълнота в управлението на този процес, нищо страшно, Огнян Девиджиев е в Петрич, да го пита. Нека да пуснем и зрител, има зрител по телефона. Отваряме линията. Добър вечер, това е гласът на Петрич, слушаме ви. Говорете! Само ще ви помоля да си намалите звука на телевизора. Добър вечер! Слушаме ви. Айде, трети дубъл. Добър вечер, заповядайте, в ефир сте. Добър вечер! В ефир сте, говорете! Какъв телевизор? Е, да, да, редовно. Така. Интересуваме се от нея.
пуснахте всичките канали, които гледахме. Така, обещаваме ви да ги пуснем. Благодаря ви за това включване. Така. И така, с проблема на водата, за проблема с водата в генерал Тодоров, това е резултат плод усилието от последователността, от преемствеността в управлението на селото. Тук няма да прескоча усилията, които са полагали кметовете управленци преди мене, като започнем от покойните Крум Касапов, Вангел Попов, да дойде до Мария Манолева, Сотир Янчев и така нататък. Съвместно проблема е решен с Огнян Дайджиев и Мария Манолева, която сега да я долюбва отново в селото, не знае, но защо. Тя е част от нашето голямо семейство, което живеем на територията на генерал Тодоров. И там и не се харесват един друг генерал Тодоров. Нормално е, политиката на противопоставяне довежда до там. Те брат с брат не се. Да, Дима, вие си давате сметка. Кои хора се връзват на тъпите политически игри? Посредствените хора. Защо на мене ГЕРБ и БСП не ми влияят? Или другите така наречени големи играчи. Значи трябва да си тъп и прост, за да ти повлияе някой от ГЕРБ и от БСП. Нека да си го кажем. Отиваме в една посока, която друга е посока, много щекотлива, да. Но не е страшно. Младите хора напуснаха селото. Там останахме малко хората, които сме с по-затворени прозорци и врати. Нямаме така широк поглед върху нещата и върху... И това е тъжна констатация. Тъжна констатация, такава е картината. Това е реалната картина на селото. И тогава много лесно може да манипулираш един човек срещу едни там стоки и услуги или срещу някакво друго възнаграждение, получено еднократно. Обаче усилията, които се полагат от кметовете, за съжаление, в момента кмет на населено място е нещо противно, нещо обругано и нещо много неприятно. Като видиш кмета, едва ли не трябва да го душиш или трябва да го наплюеш, с извинение, тук пред зрителите да го използвам и тази... Ама вие съгласите, че вие сте едно от малкото добри изключения. Знаете повечето как... кметове сами си изградили такава негативна представа. Сигурно. Как казахте преди малко... Кмета в моето село само ще го видиш на кръчмата. Няма да го видиш да обикаля да решава проблемите на хората. Не мисля, че в нашата община има кмет, който сутринта да не става и да отида до чешмата да види каква вода тече. Да го посрещнат на хората и да го питат защо спря тока три пъти. Това са проблеми, които ще ни затрупат. В следващия управленски период, бъдете сигурни, мрежата е толкова устаряла и толкова амортизирана морално. И никакви инвестиции, никакви наченки. Това е един от големите и тежките проблеми на генерал Тодоров. Алармирам непрекъснато ЧЕЗ. На нова година, на Великден не изкараме пред Търфопоста и сменяме някакви предпазители. Насред празниците. Насред празниците. Цяла и забележете спът, и вижте за какво става въпрос, господа. Тук говорим, че има и проект, изработен проект, осигурение със средствата, нямаме изпълнител в момента. И това е четвърта поредна година. Боен месец, октомври, ноември, декември е кошмарен за жителите в генерал Тодоров. Квартал около стадион от Трафопост номер 2 е буквално да го бъснеш и да се разпадне. И вие алармирате за това нещо. И непрекъснато екипа на ЧЕС в генерал Тодоров вече не знам какви думи да изкажа за тия момчета, защото независимо дали вятър, дали дъжд, дали сняг вали и така нататък, дали тъмно 12 часа през нощта, идват и работят. До кога? Имаме изработен проект, имаме осигурени средства, нямаме изпълнител. Четвърта година. Да не говоря, че имаме улица в днешно време, която няма изградена захранване. Нямаме стълбове, нямаме улично осветление. В 21 век. И да се върнем на водата, която аз не знам защо, без да има проблем. Генерал Тодоров беше един от малкото оазиси в общината, който нямаше проблем с водата. Армирах още месец октомври на миналата година. Отидох до кмета на общината, преме сподрих големи тревожни въпроси. Една от помпите не работи. Генерал Тодоров е изцяло разчита на помпажна вода. След малко ще кажа още нещо в тази връзка. Кмета ме прее и казва, имаме ли друг избор? Нямаме друг избор, трябва да купим помпа. След като ВИК са изпаднали в някаква несъстоятелност, имат запор на сметките и така нататък. ВИК? Да, стигнат до... Нали се излезе на печалба ВИК? Сега се отчита, че били на печалба. След малко за печалба. И така, значи ни кмета разреши... В джаза сега. Кмета разреши за попълването на помпа. Но се оказа, че сондажа е обрушен, срутен.
И следствие на това помпата с една годишна гаранция изгоря. 5000 лева хвърлени на вятъра. Отново отивам при кмета. Кмет е така, ви казвам, извинявам, аз не съм управител на ВИК. Има си управител, решавате си ги нещата. Аз се намесвам само в крайен случай. Викам, така. Ами добре, това не е ли крайен случай да остави цял село без вода 10 дена? Това и това на вечерието на пролета, която чукаше по вратите и когато селото беше на прага да остане в тотално безводи. Алармирах. След което кмета реши и този въпрос, за който аплодисменти от мене. Знаете, че труден мандат караме с липсата на средства и така нататък, и така нататък. За малките населени места. Чакай сега, тук сега ще ви репликирам. Какво значи липс? Значи тук не се хваля кметската управа, че последните години Петрич не е имал такива бюджети. По 42-3 милиона. Да, сигурно. Тая година особено 40 милиона. Ние стартирахме при 26 в първия мандат, стигнахме до 40. И пак няма пари. Имам чувството и 100 милиона бюджет да стане, пак няма пари за мен. Проблемите не търпат отлагане, те са натрупани с годините. Аз не казвам, че това е вследствие от това управление. Да, да. Че тук вече колкото и средства да хвърнем, те винаги ще са недостатъчни. Да. Ще се спра, ако ми дадете възможност още малко да кажа за водата. Направихме едно сондаж. Така. Направихме едно сондаж и штракаме с пръсти, казвам кмета, няма проблеми, хората доволни, посрещаме предизвикателството на времето. Като през това време са информирали ръководството на ВИК, че втората помпа, която ползваме, е на 5 години. При срок на експлоатация 2 години. 2 години. Значи ние не работим превативно и да се подготвим с втората помпа. И когато настъпи този кризисен момент, дистанционното управление, което е приложимо, може би, е много хубаво постижение на техниката, но то е приложимо в някакъв завод, някаква фабрика. Не може да се прилага в села, в които нивата и денивелацията е голяма. Не можеш да с 50% пълнота на резервара да задоволиш нуждите на всички хора. И не знам защо всички се упражняват върху селото, върху бабите, които, видите ли, смъркучите, поливат чушките, чушките и водата не достига. Ами те не могат си позволят да купят 5 кило. Вие бяхте на предаването, вие бяхте на предаването и аз останах изненадан, че управител на ВИК и каза такива думи срещу мен. Това не ме обижда. Напротив, разбирам го, тежко е да управляваш такъв сектор, един от най-тежките сектори, но аз да си правя пиар и да правя политика и предизборна агитация за следващ мандат и така нататък, това е много грозно. Няма да го допусна, защото 7 години в дъжд и в сняг аз съм бил в водоема, влизал съм в трафопоста, за да включам и изключвам помпите. И съм сам управлявал водния процес в генерал Тодоров. До този момент ние нямахме спиране на водата. При направената проверка след отеглянето на екипа на телевизия БАЦ, скачахме с господин Христов, енергетика остана на табата, изолирахме дистанционното управление. Какво се получи на практика? Това, което аз го казах, че едната помпа не работи и подписката да се пусне втората помпа, напълно отговаря на исканията на хората. Да. При направената проверка, новата помпа, новия сондаж работи на пълни обороти. Изключвайки новата помпа, пускайки втората помпа, се оказва, че тя е... Out of space. Тя е фалирана. Колега Любенов, мислите ли, че време е да включим и шефа на ВИК, да видим какво ще каже той. Дай да го вкараме в нашия разговор. А тук не е въпроса. Противопоставяме шефа ВИК на ВИК. Човека движи нещата. Въпросът е, намери ли се компромисно решение? Намери ли се разумно решение в цялата история? Ние не сме ли канили да плюеме шефа на ВИК Петрич? Ако призваме да решаваме проблемите на хората и в мандата, в който го изпълняваме, няма да се правим на ощипаме невести. Въпросът е дали са набрали, решили се въпроса. Въпросът се реши след като отстранихме дистанционното управление и аз в момента включвам и изключвам помпите. Едната помпа. Не двете помпи. Сега има ли вода? Ние в момента сме с една помпа. В момента в селото няма проблем с водата. Най-горната точка, най-високата точка на селото е захранена. Никакъв проблем, никакви обаждания. Сега трябва да има втора помпа, която да е резерва, така ли? Значи при тия аномалии и тия природни бедствия, дай се Боже, една грамотевица и селото ще остане за месеци без... За дълго време. Тоест, какво трябва да се намери? Нова трябва помпа. Да се купи нова помпа. Може би през следващата седмица отново ще отида до кмета, въпреки че съм в отпуска, да го зарадвам с новината, че трябва да купим още една помпа.
При условие, че ВИК декларира някакви... Имаме зрител. Имаме зрител. Нека да дадем думата на зрителя. Добър вечер, в ефир сте. Заповядайте. Васе. Заповядай. Обадя се Здравко Болимов. Енгазатор. Абе, това е... Ето не е толкова важен. Дай го обясните за камерата на хората да знаят. Какво трябва да обясним? До сега говорихме по този въпрос. Ти кажи нещо. Какво по-точно? Кажи какво по-точно те вълнува. Да обясни. Така. Добре, благодаря ти за съвета. Ще обясним още веднъж за тези, така, които не са разбрали. С моето уважение към зрителя, но тук става въпрос, колко жители сте в вашето село? В село генерал Тодоров има 630 жители, постоянно живеещи и около 200 са различна адресна регистрация. И да се сцепиш, че това не е важно, малко си е крайно со страна на зрителя. Въпрос на гледна точка. Да. Човека си има други приоритети. Да остави 600 така, жители без вода, но, не е мало важно. Но кое е най-страшното в случая? Най-страшното е, и аз винаги го повтарям, когато имам възможност да споделя моето лично мнение. Липсата на комуникация. Липсата на комуникация води до такива фрапантни грешки и до такива тежки проблеми. Ако ние бяхме се чули, аз алармирам 5 дни и казвам, вода в генерал Тодоров нямаме. Високата част на селото, половината от селото е без вода. Ако ние бяхме, ако ме бяха чули, въпросът нямаше да стигне до тук. Щяхме вече да сме купили новата помпа, в която съм сигурен, че ще се случи. Щяхме да изключиме дистанционното управление. Не да създаваме непрекъснато атмосфера на някаква недовлетвореност. Хората тръгват на работа. Те трябва да отидат с чисти, така, с чисто съзнание. Не ние да им... сме причината да господин Мавриков, кашам с вашите думи, вие казвате, че тази седмица ще зарадвате кмета Димитър Бръчков, че трябва да купи нова помпа. Ма чакай сега, той не си ги извади от джоба тези пари. Защо така? Усещам елементи на ирония. Те вмъкна... Тук става по за жизненно важни функции. Нещо много важно. И аз преди малко споделих. През време на мандата ние трябва да се правим на ощипане на невести. Това е отговорността в управлението. Кмета не отказа закупването на едната помпа. Реши проблема с сондажа. Вярвам, че място, което заеме, отговорността, което е поел пред жителите на общината и на село генерал Тодоров, че ще работи за решаването на тия проблеми, няма да допусна да се случи отново... Особено в момент, когато вече бочва летния сезон. Ами това е... Почва температури 34 градуса. Да. 45 градуса. Днес беше 32 градуса. Така. И да оставиш на 40 градуса хора без вода, после отразяваме смъртни случаи, не дай си Боже. Може да се стигне и до тук. Може да се стигне и до тук. Проблема беше толкова тежък и толкова преболедумно от жителите на генерал Тодоров. 86-та година аз съм купал лично кладенец в двора на моята къща. И сега съм сигурен, понеже такъв ни е менталитет, а не Петрички, български менталитет, сега сигурно ви плюят жителите на генерал Тодоров. Той кмет не мога да ни оправи безводието. Това беше още един повод да кажат, видяхте ли, че там нищо не се случва, че той не може да реши един... А той проблема... Това не е петричка менталитет, това си типично български менталитет. Нормално, да търсиш косурите, нали? Това е най-важната позиция, която можеш да вземеш в обществото. Сидейки там някъде и да кажеш, там видели, там аз оня има... Косур, има проблем. По-голям проблем, който не може да отстрани от моя. Нали? Това е. Аз мога да помогна, ама така. Господин Мавриков, аз обаче не мога да не ми попитам за болната тема отново за нашия сигнал и за гледаемостта в генерал Тодоров. Срещайки се сега, тръгвайки си от студиото, какво ще предадете нашето послание към жителите на генерал Тодоров? Те с нетърпение очакваха сигнала, доколкото... Има ли сигнал вече? Да, разбрах сигнала вече. Преди малко тръгнах от пенсионерския клуб, сигнала е на лице, хората с интерес очакваха предаването. Запознат се, знаят, ще гостувам тук, ще говорим по тази щекотлива тема. И надявам се, че ще има и нови абонати, които ще искат да ползват услугата на телевизия БАЦ. Но нашето желание, моя коментар в момента е, наблягайте
на това, на местните новини, на регионалните новини, на проблемите в малките населени места. Защото преди малко председателът на Сдружението на кабелните оператори говореше, той каза, че трябва да има равнопоставеност. Равнопоставеност. Но няма. Това е болна тема на тази страна. Така че нека да гледаме и да си бършим ръцете в селата, че там живеят някакви хора. До там го докараха, че сърволи. Там го докараха, че проблема на тази държава са малките кабелни телевизии. Не, че ги оправдаваме, защото пък покрай пресконференцията на главната прокуратура стана един скандален факт. Тие в Сандански при 12 000 абонати са отчитали само 1200. Нека си го кажем, има и такъв проблем. При нас не можаха да открият никаква грешка и въпреки всичко сигналът ни беше прекъснат. Два дена. Това е цялата петричани останаха с горчивото усещане, че тие в БАТ са престъпници, мошеници и така нататък. Защото това е първосигналната реакция. Но истината е такава, че вървеше проверка и съзнателно ГДБОП спря тук производствения процес на телевизия БАЦ. Ние естествено си потърсиме по съдебен път правата, как е възможно това да се случи в една правова държава, но това е истината. През цялото съдействахме на органите на реда. Показахме, например, аз мога да дам пример, в Дупница и в Сандански са разбивани вратите на офисите. При нас всичко беше, заповядайте, проверете, вижте. И те даже, аз забелязах очудването в някои от тях, като видяха договорите ни, сключени за излъчването на сигнал на телевизии. Показахме договори, показахме осигуровки, от НОИ никакви проблеми. Абсолютно никакви проблеми. И от НАП. Даже аз се изненадах това... от реакцията на служителите на ГДБО, които не са очаквали съдействие от наша страна. Да, съдействие от наша страна. Защото те са получили сигнали, какво е било в Гоце Делчев и други региони, където били възпрепятствани тия проверки. Трябва да кажем на нашите зрители, те също се държаха достатъчно възпитано и коректно към нас. Ние отвърнахме абсолютно по същия начин. Проверката си мина. Но това, че няма сигнал, беше единствено тяхна причина. Те искаха да си свършат проверката до край, иззеха някои неща, които ще ги върнат, разбира се, в най-скоро време. По-радващото, и шапка свалям на нашите техници и ръководителите на технически отдел, че възстановиха сигнала много за бързо. За отрицателно време. Много бързо, тичат хората, работят, независимо дали е жега, дали е какво и да е. Въпросът е, че всичко се възстанови. До момента се прави още работа, още работиме по сигнала и по програмите. И за това се обръщам към уважаемите зрители. Уважаемите се още малко с търпение. Още много малко с търпение и всичко ще бъде наред. Благодарим ви за разбирането. Винаги сме били приятели и ще продължаваме да бъдем, разбира се. Така, благодарим за това участие на господин Мавриков. Аз се надявам да се намери компромисно решение и да се продолее драмите във вашето село. С това ли ще ви запомня безводие от това лято? Други проблеми на селото? Да, ако ми позволите, ако имам още една минутка, тъй както трябва да се защита, защото хората ми попитаха, верно ли си правиш пиар и за така. Въпросите ми са към господин Христов. Ще излезе ли пред жителите на село генерал Троф и да каже, че едната помпа не работи? Втория ми въпрос. Вярно ли, че ще се кандидатира за общински съветник и коя е причината да иска да напусне управленския стол на ВИК дружеството и иска да стане общински съветник? Сега, ако иска, никой не може да го спре. Никой не може да го спре, но дали е вярно? И кой в момента прави пиар акция? Вие смятате, че той си прави пиар? Ема той, ако си прави пиар акция... Аз идам, пускам кранчето и вие, нали? Ма трябва да сте доволни. Ако си прави пиар акция, значи не трябва да си доволни. Прави недобра пиар акция. Аз не бих си заиграл. Достави цяло село без вода, не е добра пиар акция. Аз не бих си заиграл, аз не бих коментирал. Първо, нямам и тази възможност и не се чувствам толкова важен. Не ми е добре. Благодаря ви за това участие. Колега Бисерков, да завършим. Аз исках да пуснем това вече едно ексклузивно интервю с един от най-светлите хора в община Петрич, отец Борис, но ще го отложим за другата седмица. На финал да завършим нещо позитивно, колега Бисерков. Купона на телевизията в Истанбул. Да. Това е култов репортаж и трябва да го пуснем. Аз, за съжаление, господин Мавриков и уважаеми зрители, не можах да присъствам поради причини. Мои причини. Не можах да присъствам на тази екскурсия, но колегите и фирмата, ръководена от госпожа Бацанова и господин Бацанов, посетиха Истанбул и са прекарали сериозно. Значи, скандално хубаво бих казал. Много хубаво. Ще видят зрителите след малко репортажа.
А положителното, с което искам аз да завършим тази вечер предаването, много ми се иска, разбира се, да кажа на нашите зрители. Уважаеми зрители, продължавайте да гледате телевизия БАЦ. Ние не ви предаваме, да знаете. И винаги сме били на ваша страна. Спомнете си онези тежки времена, когато сте идвали при нас за проблемите, ние сме ги решавали. Правили сме дарителски кампании, продължаваме да правим и да помагаме на социално слаби и на бедни хора. Много е важно обаче да се знае. Много малко хора знаят, че по настояване на ръководството на телевизия БАЦ, социално слабите и бедните хора в нашият район тук, сме ги включвали безплатно и гледат безплатно. Разбира се, за тези, които нямат възможността да си плащат. Кажете ми, кой мобилен оператор или доставчик на такава услуга ви предоставя тази възможност да гледате безплатно? Само това, само един човек ми кажете такъв. Вместо да ви обвързваме, ние работим без договори. Смисъл, не ви задължаваме да подписвате договори с нас. Нали? Докато обратно, при мобилните оператори, те ви задължават не си догодишен, а с двугодишен договор. И как мога да дадеш такава гаранция ти на хората? Тоест, ти знаеш предварително, че ще натиснеш кабелните оператори, дребните, по-малките, които са, и по този начин да върви твоята игра. Ние обаче, за всичките тези 25 години, сме били коректни и ще продължаваме да бъдем така. И точно за това искам да вметна тук, да благодаря на всички абонати на кабелна телевизия БАЦ, които в този труден момент останаха лоялни клиенти. Да. Шапка свалям на всички тези хора и това, което може да обещаем, е, че ние ще продължаваме да работим в техен интерес. Точно така. Колега Бисерков, благодаря на финала да покажем, да отбележим достойно празника на телевизия БАЦ, която се оказа, че не е толкова престъпна и че не е най-голямата бандитска фирма в тази страна. Всичко ни е легално. Самия факт, че тази вечер правиме предаване, значи не сме такива, за които да се шириха на лево и на десно приказки. Да завършим с нещо положително. Един прекрасен репортаж от Турция. Покажем, уважаеми зрители, че ние тук, скромния екип на телевизия БАЦ и на империята БАЦ, умееме да се забавляваме. Насладете се, уважаеми зрители, на следващите минути ще видите вкуса на Ориента сега. Собствениците на телевизия БАЦ избраха да отпразнуват рождения ден на медията в Турция, а именно 25 години от създаването на телевизията. Една годишнина, с която могат да се похвалят малко телевизии в България. А изборът на собствениците на телевизия БАЦ за годишнината на медията бе топ туристическата дестинация Истанбул. Колегите бяха настанени в един от скъпарските хотели на мегаполиса. Обслужването и грижите към гостите на хотела бяха на отлично ниво. Екипът ни пристигна сутринта в петък и още същия ден нямахме търпение да се докоснем и преживеем духът на Ориента. С магазините му, с заведенията му, да се запознаем с историческите забележителности на града. Естествено, емблеми на мегаполиса, където живеят около 20 милиона души, са дворците в Истанбул. Църквата Света София, тя е монументална обществена сграда, била е дълго време християнска катедрала, по-късно сред главните джамии на Константинопол, а в днешно време е музей. Желязната църква Свети Стефан е православна българска църква, направена от готови желязни елементи. Представлява трикорабна базилика с кръстообразна форма и красиви орнаменти. Олтарът е обърнат към Златния рог. Храмът е създаден в края на 19 век. Страхотно преживяване бе и разходката с корабче по бреговете на Босфора. Босфор в превод означава пътя на кравата. Името му е свързано с Йо, любимата на Зевс. Съпругата му, върховната богиня Хера, научава за Йо. Тогава Зевс, за да я има, я превръща в крава. Хера усеща хитростта му и пуска един стършъл на кравата. Подгонена от него, Йо се хвърлила в пролива и го преплувала. Този исторически акцент само говори за интереса още в древни времена.
Босфор е не само най-красивото място на Истанбул, но и най-престижното място за живеене. Лутейки се из красотите на мегаполиса, част от групата попаднахме на предизборни мероприятия на двете големи партии в Истанбул, готвейки се за отложените местни избори, които бяха анулирани от Централната избирателна комисия за съмнение за фалшифициране на изборите. Естествено, ние придадохме колорит на кампанията с импровизиране на танци. Друга забележителност е египетския пазар. След предизборното мероприятие, на което и телевизия БАЦ присъства, имаше привилегията да присъства един от кандидатите за слава да управлява тук в Истанбул. Сега се намираме, уважаеми зрители, на египетския пазар, където пълно изобилие от подправки. В египетския пазар има изобилие от подправки, характерни за Ориента. Наближите ли египетския базар, ще се потопите в разкошния аромат на канела, кин, шафран, мента и много други подправки и билки, чието опияняващо ухание се носи навсякъде. Пазарът на подправките е място, където можете да видите разнообразие от прочутия турски лукум и турско кафе. Разходката с корабче по бреговете на Босфора също е страхотно преживяване. И по двата бряга са накацали дворци, красиви жилищни квартали, които служат последно време за декори на популярните турски сериали, които се излъчват и по българските телевизии. Корабчето се управляваше от топ-оператора Веселин Симеонов, който напоследък се налага и като лице на телевизията. Естествено, черешката на тортата бе вечеря с характерните ориенталски танци. Програмата на ресторанта бе заложено над превара в танците, където участие взеха участници от различни националности. Естествено, българската група обра оваците с танцовете си заложни.
След страхотните преживявания на път за родината ни впечатли хилядите обработени декари земя, основно с житна култура. В Гърция видяхме частично обработена земя, стъпвайки в България обаче ни навяват тъжни размисли за запустелите български необработени земи и съсипаната родна икономика. Уместно да благодаря уважаеми зрители на Добринка и Христо Бацанови, благодарение на тях, че ни направиха този хубав подарък, наречен Приказка Истанбул. Няма нищо по-хубаво това да преживееш вкуса, да се докоснеш до вкуса на Ориента, с танците му, с песните му, с екзотичните му напитки, билки и подправки, с въобще атмосферата на Босфора. Едно невероятно приключение и пак подчертавам, благодаря на Добринка и Христо Бацанови, че зарадваха служителите на империята БАЦ. Благодаря за този жест от тяхна страна. И аз съм благодаря, че съм част от екипа на телевизия БАЦ в един такъв знаков момент на телевизия БАЦ. Пак подчертавам, уважаеми зрители, малко телевизии в България могат да се похвалят с такава годишнина, 25 години. Това е доказателство, уважаеми зрители, че не сме менте, че не сме бандити, че самия факт, че оцеляваме 25 години пазара, това е защото сме се доказали във времето. И само мога да благодаря, че съм част от тази привилегия да работя за кабелна телевизия БАЦ. Благодаря тази вечер на прекрасния екип, които направиха реализацията на това предаване, Веселин Симеонов и Радослав Ванков. Благодаря ви, колеги, за това, че направихте така, че да бъде реализиран без изцепки това предаване, специално издание на предаването Гласът на Петрич. Хубав вечер, госпожи и господа. Благодаря ви, че ни си доверихте и избрахте вашата телевизия, кабелна телевизия БАЦ. Ще продължаваме да работим, да отстояваме и защитаваме вашите интереси. В трудни моменти ние винаги ще бъдем с вас, така както вие тези дни бяхте с нас. От името на дежурният екип ви желая хубава и спокойна вечер и до нови срещи!